в теб. Знаеш ли, знаеш ли? Виж, 100 очи как те следят, повод си да изневерят. Знаеш ли, знаеш ли? Имаш всичко и дори ти не търсиш мъж с пари. Просто мъжете с много пари те търсят теб. Тялото ти е опият, само да го гледа види се свят. Дяволът днес пак е заед и да го замести ще прати теб. Тялото ти е опият, който го погледне види му се свят. Не са против, с мене си играй, просто ти си най-най-най-най-най. Sıkı dostlar yanımda, boş kadehler masamda, dolarken, taşarken onu gördüm karşımda, bir edetsiz merkaba. Geldi ve ansızın oturdum inadına. Bin of şekil Allah dedin, öylesini ben hiç görmedim. Diğerleri sadece sevebilir ama bense uğruna ölebilirim. Bir ah şekil dünya dedin, bu gece bana dar mı eririm? Gözlerime baksam, inanacaksan söyle rakı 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 büyük. Тялото ти е опият, само да го гледа види се свят. Дяволът днес пак е заед и да го замести ще е пратил теб. Тялото ти е опият.